Да си създадем великденско настроение преди тези светли празници. В магазините има голямо изобилие от декорации, но най-красивият уют се създава с естествени материали. Може да започнете с основа като дървена кошница, поднос или съндъче. Вътре да сложите мъх, лен или декоративни пълнежи. След това подредете яйцата в различни цветове, такива каквито на вас ви харесват и ви носят настроение. Може да добавите акцентна фигура на зайка или някакви цветя. А също така в дървен поднос, продълговат или кръгъл, може да създавате красива композиция, която да оставите в центъра на масата. Друг вариант, това е стъклена купа и ваза. Сложете вазата в купата и в нея добавете различни по цвят великденски яйца, а във вазата сложете цветя, каквито харесвате. Цветята са душата на великденската украса, лалета, клонки с цвят. Те внасят усещане за ново начало. Може дори да закачите яйца по клонките за още по-интересен ефект. Ако подреждате маса, заложете на лекота. Нека да има нежна, красива покривка, свещи, малък детайл като яйце в всяка чиния и това е напълно достатъчно, за да си създадете празнична атмосфера.